Това не е само крем. Това е Минерал 89 крем, който съдържа важни за кожата съставки, милиони молекули на минерали и, разбира се, хиалуронова киселина в чиста формула за 72 часа интензивно подсилване и хидратиране на кожата. Това не е само крем. Казах ти, Минерал 89 от Виши. Здравето е живот. Започнете с вашата кожа.